Disney Kids. Лола и Мила. Един ден на Земята. Добър ден, земляни. Кой си ти и какво правиш в топката ни? Това не е вашата топка, а моят космически кораб Млечен път 121. Аз съм марсианец от планетата Марс. Ти си марсианец? Да. Това е невъзможно. Сигурно си с костюм на Хелоуин. Лола, не малтретирай гостите. Добре дошъл на Земята, марсианецо. Откъде да знаем, че е истински марсианец? Леле! Добре, марсианец е. В училището на Марс ми дадоха за домашно да изуча един ден на Земята. Но уви, пропътувах 50 милиона километра само за да разбера, че всички се боят от мен и да бъда обвиняван, че искам да завладея тази замърсена планета. Глупости. Ако не бях ви срещнал, щях да мисля, че всички земляни са враждебно настроени. Ние ще ти помогнем. Хайде, направи пак онова, как се нарича, да местиш неща с ума си. Хора, 2 ръце, 2 крака, само 2 очи. Нямат идея какво е телекинеза. Телекинеза? Какво е това? Телефон от Китай ли? Лола, Мила, всичко наред ли е? Да. Едно, 2. Марсианецо! Не е честно! Всичко наред ли е? Марсианецо, ако искаш да живееш като човек, не бива да използваш телекинеза. Особено пред мама. Ще ни транспортира на Юпитер, ако те види. Лола, Мила, мийте си зъбите и лягайте. А не, благодаря. Ще пропусна миенето на зъби. Мисля, че разбрах как се прави. Ще актуализирам данните си, докато ви няма. Хора, мият си зъбите, мият си зъбите, мият си зъбите, мият си зъбите. Мият си зъбите. Сигурно са се изхабили батериите.
може да се е върнал на планетата си. Написа си домашното. Просто така, без да се сбогува. Марсианецо, успокой се, можеш и без телекинеза, успокой се. Достатъчно време бях човек. Марсианецо! Събудете се, трябва да си вървя. Дойде да се сбогуваш? Разбира се. И да ви кажа да разчитате на мен, ако имате домашно за Марс. Довиждане, земни момичета. Ще се видим пак. Няма ли да ни свалиш? Какво друго ще се случи с Лола и Мила? Гледайте в следващия епизод. Обработка Доли Медиа Студио.